Зоомагазинче БГ! Здравейте и добре дошли в новото видео от поредицата породните кучета на канала Zoomagazinche.bg. Днес ще ви разкажем за една добре позната у нас порода – белгийската овчарка. За да не пропускате нашето съдържание, абонирайте се за канала ни. Тези, които вече сте го направили, знаете, че абонатите ни в YouTube използват отстъпка при базаруване от Zoomagazinche.bg с въвеждане на промокода TT100. Останете до края на видеото. Нека да започваме. Белгийската овчарка е една от най-впечатляващите, интелигентни и работоспособни породи кучета. Това не е просто едно куче, а цяла група от 4 разновидности, всяка със собствен външен вид, но със сходен темперамент и работен инстинкт. Породата е изключително уважавана в света на полицията, армията, спорта и обучението, но също така може да бъде отдаден и грижовен спътник на опитен стопанин. Произход и история. Белгийската овчарка произхожда от Белгия, където в края на 19 век фермерите и скотовъдците използвали местни пастирски кучета за охрана и управление на стада. За разлика от други страни, Белгия имала няколко различни типа овчарски кучета, които се различавали по козина и окраска, но споделяли една и съща структура, темперамент и способности. През 1891 година професор Адолф Рюль изиграва важна роля в систематизирането на породата и създаването на стандарти. Така се оформят белгийската овчарка като една порода с 4 разновидности, официално признати от киноложките федерации. Грьонендал – дългокосмест, черен. Тервюрен – дългокосмест, червен с черна маска. Малинуа – късокосмест, червен с черна маска. Лакеноа – грубокосмест, светло-бежов. Всички те се разглеждат като едно цяло по поведение и предназначение, но се развиват паралелно с различен външен вид. Външен вид. Белгийската овчарка е със среден до едър размер, елегантна, но здрава, с добре оформена мускулатура. Височината при холката варира от 56 до 66 см, а теглото от 20 до 35 кг, в зависимост от пола и разновидността. Очите са бадемовидни, тъмни и изразителни, с интелигентно и бдително изражение. Ушите са триъгълни, изправени, поставени високо. Опашката е средно дълга, носена свободно в покой, но леко извита нагоре при движение. Разновидностите се различават най-вече по козината, дължина, текстура и цвят. Всички имат гъста двойна козина, която ги предпазва от студ и влага, особено важна за работата на открито. Белгийската овчарка е куче с изключителна енергия, интелигентност и лоялност. Тя е будна, смела и с силно развито чувство за територия и защита. Породата е работно куче по природа, което означава, че има нужда от занимания. Не просто разходки, а умствени и физически предизвикателства. Семейна среда. Белгийската овчарка изгражда силна връзка със своето семейство и е много предана. Тя е бдителна към непознати, но не трябва да бъде агресивна без причина. С децата е търпелива, особено ако е социализирана от малка. Други животни. Обикновенно се разбира добре с други кучета и домашни любимци. Интелигентност и обучение. Това е една от най-интелигентните породи в света. Белгийската овчарка се учи бързо, реагира отлично на команди и е изключително чувствителна към гласа и енергията на стопанина си. Тя не понася грубо отношение. Обучението трябва да бъде базирано на доверие, уважение и позитивна стимулация. Подходяща е за спортове като obedience, agility, flyball. За служебно куче. Сред 4 разновидности малинуа е най-често използваният тип в служебните структури. Причината е комбинация от изключителна интелигентност. Кучето разбира бързо задачи, запомня команди и може да взема самостоятелни решения. Физическа издръжливост, невероятна бързина, скокове, сила и енергия дори при натоварване в екстремни условия. Лоялност и фокус. Работи предано с водачите си, без да се разсейва от шумове, тълпи или други животни. Чувствителност към екипна работа. Не е агресивна без причина, но реагира моментално при заплаха. Какви служби се използва? Полиция. Белгийската малинуа е любимец на полицейските служби в десетки държави. Използва се за залавяне на престъпници, търсене на наркотици, оръжие и експлозиви, контрол на тълпи, охрана на обекти,
Смята се, че е дори по-ефективен от немската овчарка в ситуации, изискващи бърза реакция и физическа маневреност. Армия. Белгийските овчарки, главно малинуа, се използват в специалните части на САЩ, Франция, Германия и много други страни. Известни са случаи, в които кучетата от тази порода се участвали в антитерористични операции, включително и мисии за залавяне на високопрофилни цели. Пример – кучето Кайро, белгийски малинуа, което участва в операция по залавянето на Осама Бин Ладен през 2011 година. Гранична охрана и митница. Използва се за проверка на багажи, контейнери и превозни средства, засичане на нелегален трафик, патрулиране на гранични зони. Силното обоняние и устойчивостта на всякакви условия правят породата особено ценна в денонощни операции. Предимства пред други породи. Въпреки че немската овчарка остава класика в служебната работа, белгийската овчарка, особено малинуа, печели все повече терен, защото е по-бърза и пъргава, по-дълго време издържа на натоварване, има още по-изострено обоняние, по-рядко страда от наследствени заболявания. Изисквания към обучението. Кучетата за служба преминават много стриктно и продължително обучение, започващо от най-ранна възраст. Войнишките белгийски овчарки са способни да следят миризливи следи километри напред, реагират на команди на жестове, шепот и специални сигнали, скачат през огради, да се спускат с въже с водача си, да търсят в гори, градска среда, терапия и асистентски функции, особено Гронендал. Макар че белгийската овчарка е най-известна със служебните си роли в полицията и армията, не бива да се подценява и нейната емоционална интелигентност и висока чувствителност, особено при разновидността Гронендал. Черното дългокосместо куче с по-мек темперамент от малинуа. Това я прави изключително подходяща за терапевтична работа с деца, възрастни и хора с увреждания, асистент на хора с двигателни, сензорни или психически затруднения, емоционална подкрепа, тревожност и депресия. Физическа активност. Белгийската овчарка е много енергично куче, изисква поне 2 часа активност на ден, включително тичане, игри, обучение и работа. Не е подходяща за хора, които търсят спокойно, лениво куче за дивана. Ако не й се осигури достатъчно движение и стимулация, може да стане нервна, деструктивна или прекалено възбудена. Здраве и поддръжка. Породата е общо взето здрава, но при нея понякога се срещат дисплазия на тазобедрената става, епилепсия, доста рядко, проблеми с очите, като прогресивна атрофия на ретината. Продължителността на живота е около 12-14 години. Поддръжка на козината. Разрестване 1-2 пъти седмично, повече при дългокосместите. Къпане само при нужда. Проверки за кърлежи, особено при активен живот. За кого е подходяща? Белгийската овчарка е идеална за активни, опитни стопани, които искат да бъдат в постоянно взаимодействие с кучето си. Не е порода за начинаещи или за хора с малко свободно време. Най-подходяща е за спортно активни хора, семейства с свободен двор и възможност за тренировки, професионалисти в службите, полиция, армия, фермери и пастири, особено при линиите, запазили силният пастирски инстинкт. Белгийската овчарка е куче за хора с визия, дисциплина и активен начин на живот. То ще ти даде лоялност, интелигентност и неизчерпаема енергия, но в замяна ще очаква същото – уважение, ангажираност и ясно лидерство. Това не е просто порода, това е партньор, който иска да работи с теб, за теб и до теб. Благодарим ви, че останахте с нас до края на това видео. Надяваме се да ви е било интересно. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала ни. Очаквайте още много нови видеа. До скоро!